Ande baro panglipe bizon kiro akşile bikin daye savre kera alete ikanes keçaves e Hristos andar panglipe prodaj majko Daniel i bashta Georgi всички къщи, за да изкарате Христо. Андар баро панглипе О Христо пенела мадара дано хе модат о Георги тумаро чаво Христо кај клион андар панглипе само 3 месеца каве на почивка анде панглипе анде баро затвори. Христо казва на жена си мадара мировнина си кај клиова вандар затвори. Коромо Христо нам ангелвов ништо само тут тај печален и по семејство те дикел лен намагава паре, намагава злато Христо, само ангел те дикел печаве. Не искам пари, не искам злато, искам майко да се прибера у дома, да се завърна в моята къщичка и да прегарна моите деца. Ех, животе, ех, животе. Защо си ти към мен несправедлив? 3 месеца в затвора. Децата ми плачат за мен с кървави сълзи. Не искам пари, не искам злато, искам само да се прибера у дома, да си завърна в моята къщичка и да прегърна майка и баща.